отделението по кожни и венерически болести към Университетската болница Света Марина във Варна се включи за трети път в националната кампания на Българското дерматологично дружество за безплатни прегледи и тестване за кожни алергии. Алергичният контактен дерматит се появява при хора, които са се срещали с даден алерген и са развили свръхчувствителност към него. При последващ контакт с дразнителя се получава реакция на кожата. Това може да е обрив, отток, зачервяване, дразнене или сърбеж. Контактни алергени са тези, към които пациентите имат контакт с кожата си. Те се откриват в медикаменти, в козметични продукти, в хигиенни средства, в прахове за пране, в омекотители. Също така много дискутирана и изследвана е и професионалната контактна алергия, т.е. някои професии са по-предразположени да развият алергичен контактен дерматит. Такива са, например, механиците, строители, бояджи, фризьори, козметици. Тестуваме с европейската стандартна серия, която съдържа 30 алергена, но има възможност при необходимост да бъдат проведени специфични за всяка професия серии, както и към метали, парфюми и аромати. Златен стандарт диагностиката на алергичен контактен дерматит е епикутанното тестуване. То се състои в залепяне на хипоалергенни камерки, съдържащи тези алергени, разположени върху патч-тест. Патч-теста се слага в горната част на гърба, престоява 48 часа, отстранява се на 48-я час и се прави отчитане съответно на 48 и 72 час. При необходимост може да се извика пациента на 7-ми ден за отчитане на късни реакции. Докато тестовите лепенки са на гърба на пациента, той не трябва да мокри мястото и е добре да избягва физически натоварвания. На дясната ръка от 4 години имам обрив, който се засили с сърбежи и се прехвърли на лявата ръка и затова реших да се възползвам да констатирам на какво се дължи алергията, защото имам семейство и малко дете. А до този момент не е установено на какво? Не е установено и се притеснявам все пак. Всички пациенти, които участват в кампанията, им беше свалена подробна анамнеза, беше им проведен клиничен преглед и при тези, при които имаше клинични данни за алергичен контактен дерматит или съобщаваха за такъв, им беше раздаден въпросник, с който ние да получим по-подробна информация за пола им, възраст, професия, разположение на обрива. Контактните кожни алергии може да се овладеят успешно с установяване на конкретните алергени и избягване на контакта с тях. Затова при появата им е необходимо да се направи консултация с специалист.